Здравейте, хора! И добре дошли! С поредната ранг игра на League of Legends. Така. Както виждате, ние сме един доста скинест отбор. Hard Seeking Crash, Arcade Rhythm. Играта вече започва. Ние сме срещу Алистър и Вейн. Доста силна двойка, особено ме притеснява Алистър. Ако не се налага да лекувам, няма да имам дефицит на мана, дори да праскам кю от време на време. Трябва да се стремя да праскам Вейн. Така, този път тя се приближи и това ми даде възможност да я прашна. Пиеме първата мана пошенка. От общо 4. Okay.
А, този Алистър. Алистър определено се опитва да ни държи на страна. Няма никакъв смисъл да го биеме него. Да успя да вземе само синдикално. Дракона. Пети левел. Нашите опоненти са все още четвърти. Малко сме пушнали. Бе, тук успях да вкарам и пасивката на Вейн. Вече имам зареден екзост. Алистър и той пие по-лошени. Но много. Що ми свърши ларда, сега ще сложа нов. Алистър. Добре, вече сме 6 левел. Вейн също е 6 левел. Хубавото е, че аз ще играя относително умно, т.е. не се мята, много мраза, когато съм на ботлейна, независимо в ролята на керри или в ролята на саппорт. Когато моят съотборник се мята като идиот и аз просто нищо не мога да направя за предотвратя нашата взаимна смърт. Като изключим този момент. Че се измъкнахме относително добре. Пия последната полушната. Вейн почти умря. Сега се останах невредим. Нищо не мога да направя. Това и това ще взема и обувки. Добре, чудесно.
Това е единственото лошо. Значи... Няма да е лошо да си взема поне още една плошенка. Не ги хъба много. Тук доста дълго време издържах с 4. Сега ще имам и повече мана реген. Малко повече. Ето е ящето, аз ще какво си купи. Биев сорт, бутушки и една колба. Добре. А ето, нали беше смърв голд 5, така поне се хвалиш очевидно. Срещу Ясо не се правя чак толкова убедително. Тогава пребихме Вейн с първия рекол. Един Вейн си купил BF Sword и 4 плошенки, но няма бутуши за разлика от нас. Тоест при едно евентуално надпреварване ние ще имаме преимущество. Това убийството на нашето. О, шит! Сори, ама... Ало, Нано. Здрасти. Ами, добре съм, ти как си? От 10 трябва да сме... да ни е шоуто, значи от... от 9 трябва да сме там. Той е в горна баня, така че... Безсилно към 8 часа вечерта ще е окей да те взема. Какво мислиш? Добре. Значи ще дойдеш. Добре. От 2 ще те взема, да. Добре. Може, ако ще караш, може да караш до нас, примерно. Добре, окей, окей. Добре, нещо. Чао, чао. Какво казваш? Не те разбрах какво. Не, не, не. Сватба е. Ще ни платят на място. Ами точно в момента не мога да ти отговоря, защото играя. Ако искаш... Ай, чао, чао. И това, ако не беше про сапортаджийство, кажете, а? Дали не флашнах, за да ги спася, а? Това ако не беше про сапортаджийство, не знам кое.
Трябва на лардиме малко. Няма смисъл да се ларда Дракон. Но ще е ларднаме. Да, наистина този отбор е доста добър. Това ще е добър фокус на Вейн. Как в последния момент да вкарам дейсиката. Но е топ, класно се. Това беше малко излишно. В 17 минут на играта доста добре се справим. Това няма смисъл да го бием много. Това не е да го бием в клад. Всъщност да го бием. Сложа лард, ако не може да ларда. Хелп! Няма мана. А, ще ми убили двамата тук. Ние ги избиваме, каквото и достане. Тъпо, нахранихме тъпия мастър. Та ще се оттеглиме, в смисъл беше си крайно време.
може би не е нужно толкова много пошен, положение, че вече имам толкова много предмети за мана. Робите го това, бе! Assist. Окей, ясно. Те до някъде е свършил. Просто дето ги правим да си говорят сами, защото трябваше да умираме така. Вейн сега може би. Тепи се предал.